Здравейте отново! Да направим една бърза равносметка какво дадахме на Европа и по-точно на Европейския съюз и на НАТО. Първо, унищожихме армията. НАТО ще напази. Нямаме армия, надали НАТО може да напази от каквото и да било. АЕЦ Козлодуй. 2/3 от АЕЦ Козлодуй бяха затворени. Електричеството скочи десетина пъти. Напоителни системи. От хиляди, от милиони декари напоявани. Сега в момента имаме хиляди. Злато. Златните находища ги дадохме на друга държава. По-точно на чужда фирма. Те взимат нашето злато, преработват го другаде, изнасят го, преработват го другаде и според договора ние взимаме някакви стотинки. Спряхме си почти спряхме въглищните електроцентрали. Оттам тока скочи още. Унищожихме се земеделието, като го оставихме да разчита на дотации, субсидии, общо взето на подаяние. Абсолютно същото нещо направихме и с животновъдството. Позволихме вноса на нискокачествени хранителни стоки и продажбата им по магазини и ресторанти, премахвайки българския държавен стандарт. Позволихме чужди огромни вериги да работят, да продават нискокачествената и евтина стока, която вкарват от чужбина в България и съответно да изнасят печалбата навън, оставяйки народа без пари, защото неговите пари отиват навън. И сега искат да ни вземат и паричната единица, за да може малкото пари, които са ни останали, да ни казват как да ги харчим. И за да бъдем честни, в крайна сметка какво взехме от Европа? Ами, от Европа взехме това, че можем да отидем в Гърция на плаж без паспорт. И че има банани в магазините. Това са единствените два плюса, които сме взели от Европа. Само лето, за да отидем в Гърция на плаж, 80% от хората нямат пари. А за бананите в магазините, бабите и дядовци си, дето стояха на площадите и вдигаха двата пръста, сега в момента нямат пари да си ги купят. Направете си сметката, искате ли евро или не. Защо си мислите, че до сега с всички тия негативи, които сме получили заради влизането си в Европейския съюз и НАТО, защо си мислите, че ще има позитив някакъв, след като сменим българския лев с евро? Няма абсолютно никаква логика. Защо си мислите, че Европейския съюз
ще позволи на България да започне отново да произвежда, да има евтино електричество и хората и да живеят добре. Защо си мислите, че Европейския съюз ще позволи на България да бъде отново конкурентно способна? Хора, ставам банален, но ще призова отново. Събудете се, изправете се, на следващите избори отидете да гласувате и който може да си позволи, има време, чакаме в Брюксел.